Преди да започна председател на Съюза стопанска инициатива през конференцията, предлагам едноминутно така мълчание за тези, които, или в паметта на тези, които всеки ден самоубиват, и разбира се на факлата Пламен Горанов. Добър ден на всички. Откривам днешната пресконференция, която е с заглавие Държавата срещу организираната престъпност. Организираната престъпност иска думата. В това заглавие, както беше и преди 3 години, които от вас са се поинтересували и са си направили необходимата справка, както държавата, така и организираната престъпност са в кавички. И тогава, по време на първата пресконференция с това заглавие, и сега ще се опитам с помощта на моите колеги от Съюз за стопанска инициатива да разкрием кавичките и да видим какво всъщност съдържание стои за тези две понятия. Както и тогава, така и сега, аз твърдя, че някой в България много сериозно обърква понятията и стойностите. Защото и в Съюз за стопанска инициатива, и всеки по-отделно в своите фирми усеща, че в България като че ли има две държави. Една държава, в която всичко беше наред, само до преди няколко седмици, в която имаше и демокрация, и свобода на медиите, имаше и не лош икономически просперитет за някои категории в обществото, имаше ръст на заплатите на голям брой служители в държавната администрация, неотдавна някой го изчисли на 27%. Имаше и макроикономическа стабилност, която трябва да е в основата на икономическия просперитет на всяка една държава, но ето нас случи се, че преди няколко седмици цялата тази хубава конструкция за едната България се срути и се видя, че има и една друга България, в която нещата хич не са наред. Че в другата България бизнесът изнемогва, има закриване на работни места, има съсипване на бизнеса на нормални фирми под лозунга борба с организираната престъпност, а освен това е видно, че и обикновените хора вече изнемогват и не могат да си покриват елементарните потребности в живота и в домакинствата. Няма да се връщам толкова много към събитията от последните 3 години. Що се касае до бизнеса, с който аз съм се занимавал, нещата стоят тривиално. Преди 3 години бяхме обозначени като част от организирана престъпна група. В нашите офиси влезаха служители на ГДБОП. Беше прибрана цялата документация. Малко по-късно чрез медиите разбрахме, че сме идентифицирани като някаква клетка на организираната престъпност, защото основен свидетел на прокуратурата по вече започналото и станало популярно дело Октопод беше посочен наш клиент Теменушка Петрова Кайлицка, която се оказа, че дължи значителни суми
на две наши дружества – Gold Leasing и Capital Leasing. Сега след 3 години какво е новото? Малко неща са се променили. Документацията продължава да не ни е върната. Единствено ни бяха върнати талоните на автомобилите и слава Богу, защото изправните клиенти на лизинга по този начин можаха да си получат колите. Но цялата останала документация продължава да седи в следствието. След изземването не сме викани, аз и колегите ми, на нито едно процесуално следствено действие. Нито сме разпитвани и не знаем какво става нататъка с тази документация. Междувременно едното от дружествата прекрати дейност поради невъзможност да си върши нормално работата. Клиентите, възползвайки се от ситуацията, усетиха, че ние не разполагаме с оригинални документи, договори и приложения към тях, за да водим нормални търговски искове в защита на нашите интереси. Един по един спряха да си обслужват задълженията и дружеството просто прекрати дейност. Оказва се, че такава е съдбата и с много други фирми в Съюза за стопанска инициатива, защото сигурно си спомняте, че Съюз за стопанска инициатива беше обозначен като перачницата на октопода. Ето. Който е забравил, да си припомни. Това пише в вестник на една известна медийна група. Датата е 15 март 2010 година. До ден днешен не знаем каква точно перачница сме. Междувременно бях избран за председател на Съюза за стопанска инициатива. Към мене започнаха да се обръщат колеги от Съюза с същите проблеми във фирмите си. Атаката срещу нас и нашите членове продължаваше през цялото това време. Ето още едно заглавие. Пералнята на октопода. Пардон, това ви го показах. Черна каса в Съюза за стопанска инициатива. Заварих започнати проверки. Проверките приключиха. Всичко в ревизионните актове на Съюза за стопанска инициатива е наред. Никаква черна каса не се е открила. Да видим кой беше източник. В статията, където няма автор, има екип на Телеграф, за източник е казано: това заяви високопоставен служител в МВР. Ние вече знаеме кой е този служител. Вече е в оставка. И така, това е другата България, колеги. Аз не мога да си представя как човек може да развива нормален бизнес, когато подобни неща са възможни. Да ти приберат документацията, 3 години да я държат, нищо да не излиза, никакво обвинение, никакви допълнителни следствени процесуални действия и накрая бизнесът е приключил. Имаме 400 000 безработни в България. Вече сигурно са и повече. Давам тази насока, за да стане ясно на края на пресконференцията, защо Съюза за стопанска инициатива подкрепяме всички справедливи искания на протестиращите. Защото освен представители на малкия и средния бизнес, ние сме и граждани.
заедно с нашите семейства, заедно с нашите служители, ние сме част от протестиращите граждани в България, които повече не можем да търпим това. Тук ще прекъсна своето изказване и ще дам думата на колеги, с които сме на тази маса, за да разкажат и тяхната гледна точка, защото повече примери няма да са излишни. Да сте убедени, че това, което се случва, не се случва само с единици. Уважаеми дами и господа, аз съм Даниела Христова и съм управител на моето дружество, основано от мен, Dana Trade ЕООД. Благодаря ви на всички вас и най-вече на Съюза за стопанска инициатива на гражданите за това, че аз в момента имам тази възможност да говоря пред вас за проблемите на моята фирма, тъй като в последните 3 години всички врати и телефони се затваряха само при споменаването им, а единственото място, където евентуално можеше да бъдат чути част от тях, беше в съда, за съжаление. През тази седмица ми предстои да обявя несъстоятелност на управляваното от мен дружество и това е единственият възможен изход от ситуацията, в която държавата, държавните институции със своите действия или по-скоро бездействие, в тази ситуация ни поставиха те. Сега на практика вече разбирам колко е бил прав древният китайски мислител Сан Цу в книгата си «Изкуството на войната», когато казва, че битка, която не може да бъде спечелена, понякога е по-добре да не се води изобщо. Независимо от всичко, от 2009 година до ден днешен, аз и моят екип водим една изключително неравностойна битка за оцеляването на фирма, която до този момент беше сред първите 10 фирми на пазара на черни метали в нашата страна. В последните години ние вместо да се борим за разкриване на нови пазари, за усъвършенстване и развитие на нашата дейност, за участие в европроекти или за повишаване квалификацията на нашия персонал, ние се борихме за нещо, което е право на всяко юридическо лице, страна по търговски договор, да получи заплащане за коректно извършените от него доставки на стоки и услуги по съответният договор. Оказа се, че дори в условията на тежка икономическа криза не може да се разчита на партньор, който по правило би трябвало най-много да разчитаме на него, а това е държавата. Тъй като и независимо от факта, че управляващите ни министри непрекъснато твърдяха, че сме в отлично финансово състояние и получаваме добри оценки за тяхната финансова политика и стабилност, държавата не изпълни своите задължения по договор, за който сега ще ви разкажа. През 2007 година Dana Trade сключи договор и достави 1900 тона шпунтов профил за един от най-приоритетните обекти в страната по това време. Само за кратко ще ви въведа, през 2006 река Дунав достигна рекордните 10 метра височина, крайбрежната зона на град Лом беше залята, градския парк, митницата, 2 хотела, административни сгради се оказаха под вода, също така пристанищния комплекс преустанови работа. Това наводнение активира и свлачище, което представляваше голяма заплаха за питейната вода в града. В тази връзка е възложен този проект за изграждане на кейова стена в градската част на град Лом. Ние сме в договорни отношения с главният изпълнител по този проект, който е предназначен да реши един 100 годишен проблем на града. Главният изпълнител на проекта е фирма Росилекс, а техен възложител е Министерството на регионалното развитие на България. След перфектно изпълнение от наша страна на доставката по договора в отношение качество и срокове, ние очаквахме да получим заплащане според съответните клаузи към него. Това обаче не се случи до днес. Повече от 5 години, поради факта, че фирмата изпълнител се оказа с прекъснат договор и спряни плащания от страна на възложителя. Решихме да помогнем и да обединим усилията си в стремежа за решение на проблема.
Фирмата изпълнител написа над 20 писма до Министерството на регионалното развитие и не получи нито един отговор. Вестник Банкер пък от 18.08.2012 година описва подробно случая с този проект, като посочва, че главният изпълнител е бил отстранен от договора поради липса на средства, като в същото време е вложил над 3,5 милиона лева собствени ресурси в обекта и консервирането му. Впоследствие община Лом е публикувала на сайта си информация, че Министерството на регионалното развитие е подсигурило средства за довършване на обекта, а Министерството от своя страна обявява, че пък тези средства са подсигурени от община Лом. В крайна сметка Келовата страна се довършва от Главболгарстрой инфраструктурно. По всяка вероятност подсигурените пари са били разплатени в срок с новия изпълнител. А фирмата Росилекс не е получила и до ден днешен нито лев от полагаемата й се сума. Ние с помощта на организацията КРИП организирахме пресконференция с усилие да намерим някакво разрешение на този проблем, на която поканихме министъра на регионалното развитие по това време, наш сегашен президент господин Росен Плевнелиев, както и други официални лица, а също и представители на банковия сектор и фирми, които не бяха получили заплащане по договорите си. На тази среща ние и главният изпълнител зададохме въпроса на господин Плевнелиев. Защо никой от институцията, управлявана от него, не отговаря в писмен вид на нито едно от писмата във връзка с този обект? Каква е причината за отказ на дължимите плащания и какво ще бъде бъдещото развитие на строителството? Отговорът изненада всички присъстващи. Господин Плевнелиев каза, че всички документи по процедурата за възлагане на обществена поръчка са изгубени не от кой да е, а именно от институцията, управлявана от него. Също така каза, че Министерството на регионалното развитие не е получило никакви фактури или актове официално при тях, макар че главният изпълнител ги изпратил с препоръчана поща с обратна разписка или входящи номера. И каза, че случаят е много заплетен, има много други такива случаи и трябва да се изчака, няма да се извърши плащане, докато не се разясни случая. Както се оказва, 5 години по-късно все още случаят не е разрешен. Ние не се отказахме. Последваха многократни посещения и писма, които се написаха от главния изпълнител до по-висшия орган, Министерския съвет и лично до кабинета на министър-председателя. Но всички те останаха без нито един отговор. Уважаеми господа, занимавам се с сериозен бизнес повече от 20 години и не разбирам как така нито една институция, министерство, Министерски съвет или комисия към тях не даде нито един отговор по толкова важен въпрос, от който зависят действията и състоянието не само на фирмата на главния изпълнител, но и на всички фирми, които са доставили стоки или услуги по този проект и съответно са очаквали своите разплащания в срок. Съгласна съм с въпроса, който вестник Банкер повдига в същия горе споменатия брой във връзка с този проект. Защо цялата административна машина, предназначена да контролира как се харчат държавни пари, не вижда несвършеното от тях? Институциите упорито мълчаха и не дадаха никакъв отговор. А в същото време банкерите, виждайки, че няма надежда да си получим парите отново, обявиха кредитите си за изискуеми. Данъчните институции бързо наложиха запори върху сметките ни за дължими данъци. Оказва се, че когато фирмите са длъжник на държавата, институциите бързат да запорират сметките им и по този начин ограничават дейността им и правят събирането на дължимите плащания много по-трудно. Наложи се да водим дела, въпреки че високите държавни такси и разходите за адвокати са непосилни за фирми в такова положение като нашата. Надявахме се в следващите 3 години, че все пак ще има изход от тази ситуация, но това така и не се случи. Вероятно, за държавните институции не е проблема фалита на едно дружество като нашето, независимо, че сме били добри данъкоплатци и в годините сме осигурявали работа на повече от 20 човека. Бизнесът ни беше прекъснат с този ход на държавата да се оттегли от договорните си задължения във връзка с този проект и да забрави, че по този начин поставя всички участници в него в положение на невъзможност да работят и да изпълняват своите задължения. Дана Трейд е регистрирана през 1993 година
и през всичките 15 години до 2009 година е имала успешен бизнес на вътрешния и международен пазар на метали. Правили сме обороти в порядъка на 30 милиона лева, ползваме се с името на добър партньор и коректен работодател. Последните 3 години се наложи да уволним всички служители на фирмата, дължим суми на НАП и НОИ, както и на самите ни служители. Принудени сме не само да обявим несъстоятелност, но и да напуснем своето място на една от водещите фирми на металния пазар в България, което завоювахме с цената на дългогодишен труд на много хора и благодарение на добрите партньорски взаимоотношения с много водещи компании от Европа и света, като ThyssenKrupp, ArcelorMittal, Метинвест, Марчигали, Ечдаш и други, а както и с всички сериозни фирми от бранша в страната. Както държавата се оттегли от своите задължения по договора за лом, така и ние се оттегляме от тази невъзможна битка, но е важно да се знае, че нашето оттегляне, за съжаление, е абсолютно принудително. Оставам на вас да направите своите изводи и да разберете защо единственото, което остава на многото фирми като нас днес, е правото да говорят, да протестират в защита на своя труд и най-вече тази битка може и да е загубена за много от нас, но ние не трябва да спираме. Трябва да продължаваме да се бориме и във формата на Съюза за стопанска инициатива на гражданите с тяхна помощ за една по-голяма цел, а именно промяна на бизнес средата в страната, да заработят държавните институции по един нов европейски начин, така че да се възвърне доверието в държавата като партньор в бизнеса, да се създадат условия за работа и защита на интересите на малки и средния бизнес, където пък ще се отворят нови работни места и ще се създаде един по-добър живот. Благодаря ви. Благодаря на госпожа Христова. Господин Лидянов, имате думата. Казвам се Майя Антова Червеняшки и съм председател на Съюза за стопанска инициатива за Северозападна България. Това е третата България, за която ще говорим днес на тази пресконференция. Преди почти 3 години стана ясно, че тази малка част и не чак толкова малка част от България е най-бедният регион не само в България, а в целия Европейски съюз. До този момент обаче този факт става известен и се пуска в пространството единствено, когато настанат избори. Било за общинска власт, било за парламентарна. В нашите областни градове все още има някакъв вид бизнес, но в малките общини наистина е направо страшно положението. Само ще ви зачета статистиката на безработните в малките общини. Община Грамада 46% безработица. Община Кула 22% безработица, като тя доскоро беше почти 50%, но чрез програмите на Агенцията по заетостта тези хора биват назначавани по различни програми и по този начин се предизвиква спадане на нивото на безработица. И слава Богу, че са тези програми, защото миналата година някъде в началото на ноември в община Ружинци, която не беше работила по програмите 2 години, безработицата беше достигнала ниво почти 80% и там Социалното министерство взе извънредни мерки и бяха назначени около 400 човека за по-малко от месец. Но вие сами разбирате, колеги и приятели, че нашият прекрасен край не може да живее вечно от подаяние. Нашата прекрасна земя, която е хранила България, тази земя наречена Златия, тази земя дала първата българска история, писана 120 години преди Паисиевата, сега живее в мизерия. Принудени от мизерията, хората продадоха земята си на безценица. Върху тази земя обаче, продадена на безценица, в момента не се развива земеделие, не се развива селско стопанство. Тя е покрита с фотоволтаици. До самият град Враца, където живея аз, неотдавна, мястото, където е бубарската станция беше, където се отглеждаха черничевите дръвчета, вече е покрита отново с система за производство на електроенергия, като разбирате вие сами, че тези проекти се дават не на хора,
които могат да изпълняват проекти, а на хора, които са приближени до властта. Другия момент, който ние, над 300 членове имаме работодатели, които членуват в Съюза за стопанска инициатива, и аз съм се чула поне с половината от тях преди да дойда тук. Другото нещо, за което ние настояваме, това е да бъдем приети в този обществен съвет към президентството, защото смятаме, че имаме място там. Миналата година, на 1 юни, президента Плевнелиев гостуваше във Враца и се срещна с представители на бизнеса. Тогава лично аз поставих пред него този въпрос. Той като президент, знаем всички, че има ограничени правомощия, но той като президент какво би могъл да съдейства и да направи? Защото нашата северо-западна България в момента живее с проекти и програми, които я спасяват, но няма устойчивост на работните места. Там имаме вече една голяма част от хора, които са на 35-40 годишна възраст, 20 години от живота им е минал само по проекти и програми, те дори нямат необходимия трудов стаж за пенсиониране след време. Те нямат осигуровка, не могат да ползват болнични. Ние разбираме, че България има нужда от магистрали. Ние разбираме, че България има нужда от пътища, но не можем да приемем, че когато падне снега, в община Хайредин линейката не може да пристигне на 5 км от съседното село, защото няма как да стигне до там. Защото при нас хората умират. Умират като пилци. Сякаш не са живели в България, сякаш не са давали от себе си. Възрастните хора са в отчаиващо положение. Хората в селата са в отчаиващо положение. Младите хора искат да правят проекти, искат да работят и идват пред следната невъзможност. В селото къщата и имота, който притежават, се оценява от банката за не повече от 1800 лева, 2000 лева, 3000 лева вече е събитие. Банката не отпуска кредит срещу спечелен проект. Тя иска своя залог. Няма какъвто и да било приоритет между държавата и банката, за да може да се развива бизнеса от младите хора, пък и не само от младите хора. Защото всеки един от нас притежава някакъв имот все още, но той е крайно недостатъчен. И затова ние искаме да бъде създадена една програма, която да улесни достъпа на малки и средни предприятия за нисколихвено кредитиране на предприемачи, които ще развиват дейност и ще разкриват работни места в северо-западна България. Също така, не вярвам, че тези проекти, които се приеха за някои от общините по програмата Лидер и МИГ, ще заработят. Пак по същата причина. Хората, които живеят там, да, имат право да ползват приоритетно инвестицията на програмата, но когато се стигне до изпълнението на проекта, отново няма да има банка, която да им отпусне пари, а в повечето от тези проекти има и самоучастие на лицата. Друго, което искам да ви кажа и ви моля като журналисти да проверите, аз също 16 години съм работила като журналист до 1997 година. 3 правителства правят Дунав мост на Видин. 3 правителства. В регион Видин през последните 2 години са обучени над 100 човека, безработни лица, като работници в пътното строителство. Колко пъти се спираше строежа на този Дунав мост? И кой работи ниско квалифициран труд на Дунав мост? Защо в министерствата се услушват? Там работят испански работници. Не работят българи. Допускаме тези фирми да изпълняват поръчки на българска територия, но нека бъдат задължени поне една част от работниците, ако не всичките, да бъдат живеещи в този регион. Смятам, че това искане е нормално и справедливо, което ние го искаме. Защото за сега нашите деца специално все още са в България. Но не съм сигурна до 2 години дали ще мога да ги задържа вече тук. А това е нашата земя, земята на дедите ни, която те са събирали с векове за нас и за България.
Благодаря ви. Благодаря на госпожа Антова. Господин Лидянов. На тези, на които не съм известен, Аднан Лидянов съм, с научна приставка, доктор. В момента през конференцията е на управителния съвет на Съюза стопанска инициатива. Именно за това аз не говоря в качеството си на председател на надзорния съвет. В същото време също не съм в качеството си на председател на комисия по данъчната и по бюджетната и данъчната политика. Аз говоря в момента от името на една фирма, която на пазара от 90-та година и не се плаши и цялото това време продължава да е член на Съюза стопанска инициатива. Имам предвид Далсият. Далсият, която в тези години, 90-те години, как да бъркате, ще видите, че едва ли има културно мероприятие, в което не е участвала. Аз съм се автор на писмото или прословутото писмо за банковите лихви, но за разлика от колегата доктор Алексей Петров, беше трудно да бъде компрометиран, да вкарат ме в затвора и за разлика от колегата Теодор Дечев, също не бях обект на данъчните проверки. Вероятно, защото те четат стенограмите на тристранката, където ясно в обращението ми към Иво Прокопиев, един от хранилката на този модел, който отива, модел на управление Борисов, Цветанов, Ники Младенов, господин Николай Младенов. Там казах емоционално, за което колегата Теодор Дечев, титуляра на Съюза в тристранката, трябваше да се извини за моето емоционално изказване. Преди 10 аз бях богатажа, а не тези милионери, хранилка на този модел. Някой, или първо да спра на формулировката на заглавието на тая пресконференция, колега председател на Съюза, вероятно за последен път ще използва формулировката, свързана с речник Цецо или Цветан Цветанов. Това държавата между кавички и организираната престъпност между кавички. След като арестували Алексей Петров с обвинение по думите на Цветан Цветанов и чужестранен посланник на наша съюзническа държава, чели са половината наказателния кодекс. Затова молбата ми към тези журналисти, защото в миналата неделя бях във всички вестници, или по-точно тези, които намерах в павилиона в Младост 4. Труд, 24 часа, Монитор, Телеграф, пропуснах може би някоя вестник. Когато свързват моето име с Съюза стопанска инициатива, след забитайката да пишат чието, извинявам, Алексей Петров, изпълнителен директор, без да пишат октобод или нещо подобно, да кажат този, който след 1 година и половина държавата, цялата машина на тази банда, която управляваше последните години, не можа да намеря за какво да го обвини, освен че за някаква там схватка с някакъв банкер, казват, че е рекет. Още очаквам, ако оказа, че дори, че Алексей Петров рекетира, може да променим отношението към него и няма да сме приятели. Продължавам. Няма да ви че аз не се оплаквам. Не се оплаквам, защото за разлика от моите изказвания, когато изкараха ми Патриот и благодарен съм на канал 1 на 3 март 2011, тогава
трябваше да кажа, че в историята на нашия народ има с какво да се гордеем. От сега нататък, от няколко седмици насам, казвам, сега в момента нашия народ прави история. Този, който не вижда, че това революция, просто не познава добре историята. Този модел отива, независимо, че в по-голямото пространство от медиите продължаваме да видим същите фигури на този престъпния модел, още виждаме, продължаваме да видим как да ни забавляват с еротика и чалгата и така нататък. Само искам да ви оставя на вашето внимание с какво занимава Цветан Цветанов по това време. Ние получаваме в 3 часа сутринта, вероятно 3:30. Бих искал нашата колежка, активист от палатковия лагер Деси, да по-късно да ви раздаде, да видите как получавам писмо от този път, не от заместник министър Вежди Рашидов, както беше 2010 година, някакъв недоразумение беше заместник министър и така отиде, разбира се, не във връзка с моя протест, за което още чакам отговор и от Цветан Цветанов, и от Бойко Борисов, и от Дянков. Защото тогава в защитата на Microsoft и някои други фаворизирани фирми, или по-точно срещу ордена, който бе даден на Вежди Рашидов и на Цветан Цветанов от Орлик, за съжаление се обръщам по такъв начин, тъй като в самото американско посолство го наричат кука, след в това ангажирали половин народ, нали, само да раздава писма, което тогава казах в бюджета, поне не предвидени такива разходи. Този път по електронен път, но в 3:30 една наша структура, която би трябвало да се интересува и да се от сигурността, имам предвид ГДБОП, аз получавам още едно писмо. Но този път не от някакъв заместник министър, а лично от Цветан Цветанов и Вежди Рашидов. В писмото ще го видите, защото 1:1 печатано с печати на техните заместници. По-нататък, няма да говоря за това, искам да ви кажа защо казах преди 2 години, ако някой ви казва, че имаме държава, кажите се слух. Държавата, в която един министър от един мандат стана милионер, това не е наша държава. Държавата, в която администрацията главно, вместо да обслужва данъкоплатеца и гражданина, обслужва управниците, не е наша държава. Всеки втори назначен на възлово място от моделът на управление Борисов, Цветанов, Ники Младенов или некомпетентен, непрофесионалист, както, например, този Николов, който не знае къде е копчета в АЕС Козлодуй, или с фалшива диплома. Там, фалшива диплома, там където задължително трябва да имаш диплома. Държавата, в която медиите, по-точно журналиста, по-точно този, който поне защитен и по разпоредби от ООН и от международни конвенции, ако посмея да помисля различно, отколкото собственика на медията, трябва да търси работа от следващия ден, не е наша държава. Вижте, аз съм удовлетворен и радостен за това, което стана, защото сигурен съм, нашия народ този път ще погребва това модел на управление веднъж за винаги. Ако успеят да подушават тези протести, дали с тази машина и пресата на заплахите, или с тези изкушения, които започват от предлагане на пари до разделянето на хората, искам да ви кажа, народно недоволство обещава следващия път изригването ще помете всички. Аз, разлика от колежката с член на Управителен съвет Майя Антова, не искам да бъдем, или по-точно Съюза, да бъде в Обществения съвет. За мен е достатъчно, че второ изречение, почти второ изречение на една разработка от Съюза на стопанска инициатива или в
документацията на тези граждански структури или лозунг на улицата. Идете на Балатковия лагер, ще видите дигнато такъв лозунг. Искаме родината ни, кажете им на тях това. Искаме нашата родина да е страна и на тях, и на техните деца. Прекратете отвличането на тая държава, защото искаме я на всички нас. Прекратете отвличането на тази държава. Бих искал всеки журналист с риска да загуби работното си място, да започна с всеки, с който срещна, особено в случните блокови, да пита къде са техните деца и колко милиона направили последните години в банковите сметки. Съжалявам, че не се оплаквам, но искам да ви кажа, трите дал сият не в различно положение, отколкото е дребния и средния бизнес. Преди години, ако спомните в КНСБ, когато ние отиваме като представители на малкия и средния бизнес на страната на синдикатите, казах въобще не майтабем, защото сега виждате, имаме 340 хиляди фирми фалирали и се лъжат, ако мислят, че ние просто ще се плашим. Верно, на улицата ние сме загрижени за гражданския мир. Аз 89-та година се плашах. 97-та година се плашах, че някой глобак може да забали фитиля. Този път опитвал и самия Бойко преди да напуска парламента да забали фитиля, но оказа, че нашия народ и тези младежи, които наричани и днес сутринта безсрамно министър на вътрешни работи казва, че престъпни организации, тези общават. Ако Балатковия лагер не стига в София и чрез този президент и чрез това служебния кабинет, който въобще не смятаме, че има ограничени възможности, не стига да удовлетвори искането на този народ, ние ще изпращаме тези палатки в Брюксел и в Страсбург. Благодаря ви. Благодаря на господин Лидянов. Преди да ви дам думата за някои въпроси, бих искал да синтезирам защо сме тук пред вас. Предполагам, че вече ви е станало ясно. Съюза за стопанска инициатива отдавна има своята позиция за случващото се в България. Копията от писмата, които ви бяха раздадени, са доказателство за тази позиция. Ние знаем какво се случва, знаем и решението на проблема. Формулирали сме го и сме го написали на господин Дянков, който дори имаше среща в седалището на Съюза с нас. И във първото писмо от декември 2009 година, и във второто писмо от месец март 2011 година, решението, което сме формулирали, остава същото и към днешна дата. Вложенията на държавните фирми не трябва да стоят в една банка с корпоративен характер, за да се купуват с тях медии. Тези пари следва незабавно да бъдат инвестирани в българската икономика чрез Българската банка за развитие. Това е близо 1 милиард лева на държавата, на държавните фирми. С тези пари следва да се покрият незабавно задълженията към фирмите, на които държавата не се е разплатила, а останалата част да се раздаде на нисколихвени кредити за малките и средни предприятия, за да може икономиката да си вземе дъх, за да могат да се създадат нови работни места, за да има доходи. Не е толкова сложно, господин Борисов. Трябваше да минат 4 години от вашия мандат, за да разберете, че работата не е само в инфраструктурата, защото не може да се яде асфалт, че трябва да се инвестира в заетост и в увеличаване на доходите. И то точно в малкия и средния бизнес, който вие с вашето правителство съсипахте. От тук нататък Съюз за стопанска инициатива и неговите членове имаме пълното право да участваме във всички форми на справедливи граждански протести и както забелязахте, господин Лидянов вече го прави. Това е негово гражданско право. Това е гражданско право на всеки един от членовете на Съюза за стопанска инициатива, защото ние освен
предприемачи, сме и граждани. И занапред не дейте да се изненадвате, когато виждате наши представители на различни форуми на протест, сред протестиращите, като непосредствени участници. Не можем повече да бъдем в позицията на една работодателска организация, която трябва да бъде аполитична. Видяхме кого поканиха на Обществения съвет при президента. 4 казионни работодателски организации и 2 казионни профсъюзни организации. Съюз за стопанска инициатива не бяхме поканени. Благодарим за което. Не виждаме нашето място в този обществен съвет. Нашето място е сред протестиращите граждани. Ние сме едни от тях. И ще помогнем с всички сили, за да имат техните искания успех. Защото само ще дам пример, с това ще завърша. На настоящата пресконференция по искане на целият управителен съвет на Съюз за стопанска инициатива. Защото в отношенията с ЕРП-тата гражданите успяха да отвоюват едни 7% намаляване на цената. Но това е цена само за домакинствата. За дребните и средните фирми няма намаление на цената на електроенергията. Тя е по-висока, каквато беше. Освен това, в договорите с ЕРП-тата, малките и средни предприемачи, трябва да плащаме авансово част от цената. Защо? С какво ние трябва да бъдем принуждавани да авансираме ЕРП-тата за доставка на електроенергия? Малко ли са другите тегоби, които са ни наложени? Спирам до тук. Мисля, че бяхме ясни. Имате думата за въпроси, ако имате към нас. Благодаря. Милан Николов, агенция ПИК. Показахте ни едни вестници, заглавия. Аз се интересувам, заведохте ли вие дела срещу тези медии и как се развиват те, ако е така? Мерси. Ние сме завели дело срещу лицето Теменушка Кайлицка, което вече цитирах като основен свидетел на прокуратурата на даден етап. С доказването на неговата вина ще имаме и абсолютното доказателство, че ние сме били оклеветени, защото преди това да водиме дело просто така, защото трябва да си хвърляме един спрямо друг обвинения, не е сериозно. В съда вярват на доказателства. Влязлото в сила съдебно решение срещу лицето Теменушка Петрова Кайлицка вече ще е такова доказателство. Тя е имала мотив от самото начало да лъже в нейните показания, а нейните показания са начало на делото Октопод, след което започват да се трупат и останалите показания. И сега това лице, което беше защитен свидетел, когато ние сме завели дело срещу нея за обсебване по член 206 от Наказателния кодекс, тя изведнъж се оказа, че е изчезнала от държавата. Тя е обявена за национално издирване. Как така от един път тя беше защитен свидетел и ДАНС плащаше даже суми, както твърдеше сина и на една друга пресконференция, за да си покрият там разходите, и от защитен свидетел тя изведнъж се превърна в изчезнал свидетел за българското правосъдие. Но когато влезе в сила осъдителна присъда спрямо нея за присвояване, тогава вече ще имаме и железния аргумент, за да заведеме дело и срещу тази прескрупа, която ни оклевети. Деница Гоцинска, радио К2. Господин Джиджев, престъпността се развихря при управленческа криза по правило. Изпълнителният директор на Съюза за стопанска инициатива в края на 2009 година Алексей Петров сигнализира финансовия министър Дянков държавата да предприеме мерки банките да намалят лихвите за малки и средни предприятия с това писмо, което сте ни раздали. После хвърлиха Алексей Петров в затвора. Съюза за стопанска инициатива какви ясни мерки предлага, за да излезе България от собствената си икономическа криза и да се спре ескалацията на престъпността в страната? Благодаря. Сигурно ще се повторя, но това, което сме казали, е актуално и към днешна дата. Държавата трябва да стане действително играч номер 1 в икономиката. Тя, освен че е институция, тя е и страна в икономически правоотношения.
Когато държавата заеме активна позиция в едни пазарни отношения, картината на пазара се променя. Освен предложението, което сме направили за мобилизиране на ресурсите на държавните фирми и използването им в икономиката чрез Българска банка за развитие, считаме, че държавата може да си позволи да вземе кредит, и то не от вътрешния пазар, а от международния пазар, и който кредит също да бъде използван за стимулиране на малкия и средния бизнес, а не за увеличаване на бюджетния дефицит. Но това са механизми и техники, които не са нещо необичайно. Те започват вече да се коментират в страната, само че се коментират от гледна точка увеличаване на бюджетен дефицит и вдигане на заплати и пенсии. Нашата позиция е, че увеличаването на бюджетния дефицит трябва да бъде с цел вкарване на допълнителни оборотни средства в икономиката през малки и средния бизнес. Само допълнение. В Европа фондовете, имащи отношение към кризата, над 500 милиарда. Нито една стотинка българското правителство не опитвала дори да използва. Друго нещо. Ние смятаме, че създаването, вижте, ние имаме много разработки, за които така не станаха, благодарение на, как да кажа, това затъмнение, тази нечуваемост, която успела тази машина да налага чрез медиите. Ние имаме много разработки в Съюза, които бяха предоставени лично на Дянков, когато, ако спомните, срещна или по думите на наш външен председател Дечев, беше в не знам къде, пещерата на Октобода, която беше на среща в Съюза стопанска инициатива. Едното от тях не е фонд за подпомагане в смисъл дарения или раздаване на пари. Фонд за подпомагане на по-широк достъп на малкия и средния бизнес към евробарите, еврофондовите, държавни поръчки и общински поръчки. По нашите изчисления, нужно към 30 милиона, не повече, да стартира такъв фонд. Този фонд винаги няма да загуби нито една стотинка, тъй като след като получава малкото предприятие парите от еврофонда или от държавната поръчка или общинската, моментално в този фонд ще връща обратно тези пари, които бяха буснати за подготовката за достъп към тези фондови. Това, например, такава мярка, ние смятаме като краткосрочна мярка, би могло служебния кабинет да приема. Аз мисля, че и този фонд вече искане на няколко граждански структури. И дори на госпожа Сачева, която предпочела да срещне с 12 души при присъствие на точно 12 охранители, затова снимката на половина само показва там 2 души, тя решила да раздава, че срещнала с представители на 6-та раса. Ако продължават така, повярвайте ми, ще ни направят в България не 6-та раса, може от 12-та извънземни, не знам какво. Това. Имаме още 5 минути за още 1-2 въпроса. Добре. 2 новини, докато възникват въпросите. От повече от 1 седмица по телефони, това модела, който се отива, се въртат телефони да не бъде възстановен ДДС. Това във всички бюра на НАП. Втората новина, утре вие ще бъдете свидетели на нея, идвайки насам, някои граждански структури утре изпращат пред Министерски съвет, ако утре ще бъде обявен служебния кабинет, няколко младежа с ленти този път на нашата сметка и с ножица, и Бойко Борисов ще реже лентата последната, като този път напускане на тази сграда, а не откриване на някакъв обект, който е изграден от други хора.
Ако няма повече въпроси, благодаря за вниманието. Закривам пресконференцията.